Благодарение на един много мил и драг господин имам възможността да се кача в една моя мечтана количка от бъдещето в наши дни. Да не кажете, че не съм бил аз. Само ще направя паветата. Добре. Внимавайте. Леле! Това не паветата, на асфалт, на равна е. О, леле! Това беше уникално. Чакай! Разтъмтява се сърцето, леле! Вау! Сега гледай сега тук какво става. Това е самолетът на равна не дека. Сега е леко сега. В смисъл трябва просто някакъв на по-голямо место. Да, трябва да има коли пред нас, защото само ни пречи да не трябва да има коли. Кажи ме, моето момче. Се движила по Дундуков, това да не си ли ти? Аз се движа по Дундуков, да. За тебе вече по новините говоря. Честито. Така ли? Точно си ще стане бързо, да. Леле! 110. Вау!